Здравейте, светоучици! Здравейте и днес! Знаете, моят сутрешен въпрос, който обичам да ви задавам е: запалихте ли вашите фенерчета днес? Защото светлината трябва да огрява и другите. Защото винаги всички обичаме да сме в светлина и защото светлината изгражда добродетелите. Ето и нашата афирмация за днес. Вторник, 24 февруари. Днес цветът на деня е червен. Афирмацията е следната, като първо започваме с вдишване и издишване, така че затваряме очи, вдишваме през носа и издишваме през устата. Правим коремно дишане, не забравяме това. Вдишваме, като изпълваме корема с въздух и издишваме, като отпускаме корема. И трети последен път вдишваме през носа и издишваме през устата. И казваме: тялото ми е силно и изпълнено с енергия. Действам смело и уверено. Днес предприемам крачката, която ме приближава до целта ми. Тялото ми е силно и изпълнено с енергия. Днес приемам крачката, която ме доближава до целта ми. Тялото ми е силно и изпълнено с енергия. Действам смело и уверено. Днес предприемам крачката, която ме доближава до целта ми. Вярвайте в себе си, защото вие сте божествени същества. Вие, ние, всички на тази планета. Когато повтаряте една и съща афирмация всеки ден за деня, вие казвате на мозъка, задавате на мозъка посока, в която той да работи. Затова много хора пренебрегват положителните мисли и много често казват: оф, тя пак е сложила розовите си очила, оф, махни ги тия розови очила. Окей, ако вие искате, махнете вашите розови очила, но аз не живея в розов облак и нямам розови очила, а това, което аз правя, е създаване на невронни връзки в мозъка. И това нещо е доказано от науката. Който иска повече, съвсем скоро пускам Viber канала ми. Заповядайте в него. Там ще си говорим надълго и на широко, и то в една по-личностна и интимна обстановка. Защото това там е само моя канал и защото там влизат хора, които наистина имат интерес и искат да се развиват, да научават информация за мозъка, за невроните, за работата на човешкото тяло, за мисълта, за афирмациите, за медитациите, за мисловните процеси при хората, как и защо се случват. И всичко това е обосновано на научни открития, а не просто защото днеска съм се събудила и ми е дошла такава мисъл в главата. Не. Работим осъзнато. Благодаря ви, приятен ден, обичайте се, вие самите се обичайте, обичайте и другите, защото знаете, че каквото е вътре, каквато е средата вътре във вас, такава среда ще се отвори и навън. Това го знам от личен опит. Вече опитността тази съм е преминала и ви гарантирам, мили хора, че каквото имате отвътре, то ще се прояви и навън. Обичам ви, обичайте се и вие и не забравяйте, включете вашите лампички да светят, защото когато светите, осветявате и всички други. А когато сме много, един ден, когато стане много, навсякъде ще бъде светло. Чао от мен!